Казвам се Пеньо Ненов, кмет съм на община Бяла от последните избори в страната през 2019 година. Избран съм от жителите и гражданите на община Бяла. Това е огърлицата на общината, която се предава от кмет на кмет. Ми беше даден от предишния кмет да я пазя с чест и достоинство. Женен съм с едно дете и съм родом от град Бяла. За мен община Бяла е на първо място родното ми място и за второ един обичан и прекрасен край, който държа да подчертая, че трябва да бъде развит европейски и позитивно настроен. Завършил съм Техническия университет във Варна, магистър, инженер телекомуникации през 2006 година. Главният поминък е рибарство. На територията на нашата община се отглеждат няколко сорта грозде, най-вече демят и мерло, които са поминък на населението и се превърна напоследък в една доста привлекателна дестинация за лозаро-винарски туризъм. Нашата община е привлекателен център най-вече за морски туризъм, но така също и културен и селски туризъм. Имаме прекрасни малки населени места. Наблягаме на чистотата и озеленяването, подходите на централните ни плажове да ги подобрим, за да може туриста, който дойде сега, да се върне и до година. Туристите са от най-различен тип. Имаме много посещаемост на български туристи, които предпочитат по-спокоен и семейен начин на прекарване на лятната си почивка. В същото време имаме и доста чужденци, които допринасят за развитието на апарт комплексите. Едно от най-хубавите ни събития, които правим в лятно време, е от 1 до 7 август традиционната седмица на морето, която е свързана с всяка вечер концерти на живо. Имаме прекрасно лятно кино с места около 1100 човека седящи. Един такъв много хубав открит театър, бих казал, който посреща гости от всякакво естество и най-различни изпълнители. Цяла седмица, всяка вечер на открито. Празника на град Бяла се празнува на 5 септември. Хубав концерт на площада, който е най-вече за хората, за да могат да се потанцуват и да забавляват. Съчетавайки с празника на града, организираме редица спортни мероприятия. Надяваме се и това лято да бъде също толкова наситено с събития и с гости на града. Имаме две училища и двете ни са едно от най-специалните неща в общината, защото ние много държим и приоритетни е образованието. Основното ни училище е средищно за общината, има около 200 ученика, а пък наскоро, преди 2 години, средното ни училище, професионална гимназия по туризъм, стана от национално значение защитено училище. Читалището Пробуда в град Бяла, съвместно с общината и въобще всички културни дейци, организират събор на читалищата. Една седмица в страхотен празник на населеното място, тук на площада. Всяка вечер танци и игри от всяко едно читалище от различно кътче на България. Разполагаме с две църкви на територията на града ни, една от много стар тип, която още по турско време и не е било възможно да бъде по-висока от турчен након, която е доста атрактивна и посетителите, които ни посещават музея и археологическия парк, посещават и нея и се съчетава така с културния ни живот в общината. На територията на нашия град могат да се срещнат забележителности от сблъскването на астероида с динозаврите, защото тук имаме така наречената местност Белите скали, която е доказано исторически, че има част от астероида, който се е сблъскал тогава с планетата, до археологически находки и така наречени археологически разкопки тип парк, които сме направили на брега на морето в близост до нашето пристанище. То е доста атрактивна зона за посещение от българи, чужденци, от местни. Въобще е много приятно място за разходка и за запознаване с историята, която е била преди нас тук на това място. Античната крепост на Св. Атанас,
с близост до пристанището. Плажът ни. Той е дълъг, но сравнително тесен, скалист бряг, който е доста привлекателен с светло-синята си вода за летен и морски туризъм. Това е пристанището ни на отгорзостта на град Бяла. Там предстоят редица проекти за превръщането му в едно съвременно място за риболов и отдих на гостите на град Бяла. Правихме такива арт-пленери за художници, които наживо пред всичките гости на града рисуват своите картини. Страхотни картини, там, защото там са белите скали. Нещо уникално сътвориха хората. Бяла като едно прекрасно място за морски, културен и спортен туризъм на територията на България. Община Бяла развиват спортна дейност два клуба. Футболен клуб и волейболен клуб. Награди от нашите партньори от Турция Шаркьой, с който сме повратимени. Страхотен малък град, който е на брега на морето, като нас. Един медал, който е от Христо Христов, дигане на тежести, няколко пъти световен и европейски шампион, който е родом от град Бяла и се състезава за Варна. Фикат за партньорство от футболен клуб Интер, с който няколко години подред организираме страхотен Интер Камп Академия за деца. На футболния клуб една жива легенда на Спартак Варна, Красимир Зафиров, отговаря за цялостната дейност на футболния клуб. Деца от България и от чужбина тренират с италиански треньори от футболен клуб Интер на нашия спортен комплекс. Имаме страхотна база, съчетана с няколко баскетболни игрища, фитнес на открито. Предстои още един проект, реализиране на парк за отдих и детска площадка в близост до спортната база, както и 4 детски площадки по населените ни места в общината. Аз бях причината през 2008 година, заедно с президента в момента на волейболния клуб и съответно огромната помощ на бившия кмет на община Бяла, да създадем волейболен клуб, който в момента от аматьорски волейбол стигна до Висша лига на България и последните 5 години се състезава там. Предстои ни да работим по въпроса за намирането на финансиране, за осъществяването на проект за спортна зала, многофункционална в населеното ни място, която да може да се практикува волейбол, баскетбол, футбол на закрито, художествена гимнастика и всички други спортове. Организираме много силен турнир по плажен волейбол, който последните години се превърна в един от най-добрите турнири в България. Като цяло лятната ни програма, културно-развлекателната и спортната, е доста богата. Плувен маратон между Бяла и Обзор, също така между общински надпревари в най-различен тип дейност, спорт надолу на нашия спортен комплекс. В момента на нашата територия изпълняваме най-вече социални проекти. Топъл обяд за хората. Имаме проект с грижа за хората, който им се предоставят услуги от няколко медицински работника и няколко социални. Имаме проекти, които наблягат на приоритетите ни, които са на най-вече долу за пристанищната инфраструктура. Превръщането на пристанището ни в една много по-красива и благоприятна визия както за туристи, така и за местното население. Защото при нас много голяма част от хората, над 60%, се изхранват долу в пристанище и се явява като един цял отрасъл за нашата община. На центъра на площада имаме една бивша ритуална зала, която сме проектирали да превърнем в общински културен център за младежи. Винаги гледам оптимистично на нещата. Доста голяма степен реалист, но едно сериозен оптимист, защото без оптимизъм няма как да гоним целите, които сме си ги поставили. Разбира се, най-голямата подкрепа в семейен аспект е моята съпруга и малкото ми дете, което е на 3 години. В професионален план, целият екип, който в момента го изграждаме, като нов екип за справяне с всичките проблематики на една община. Бившият кмет на общината, Стас Трендафил, в момента е председател на Общинския съвет. Той много ми помага за справяне с всякакъв естество проблеми. Вече направихме няколко структурни промени в общината. Надяваме се
да дадат резултат в близките месеци, но се надяваме, че след всяко лошо нещо идва и едно много по-хубаво. На моите съграждани пожелавам най-вече да са живи и здрави и да бъдат оптимистично настроени и по-позитивно настроени. Казвам се Александър Генев, на 52 години, от село Горна Русица. От 6 месеца съм кмет в селото, много избран, семен, с две прекрасни дъщери. Старото име на селото е Дерели. Това е турска дума, означава дере. То е основано някъде около 1470 година. Покрай селото има възвишение, откъдето има няколко дерета, които слизат край река Русица, която минава покрай селото. Намерени са останки още от времето на Траки. Старо селище, само че от другата страна на реката. Впоследствие те са преместили от сам. От 1934 година с указ името е променено на Горна Русица. В селото живеещите са около 700, но официално се водят около 580. Хората в селото, основните проблеми, които са техни, това е не само на всички, които живеем тук, това са неасфалтираните улици и приблизително около една трета няма канализация. Това са най-така наболелите проблеми, но за тях за решаването им кардинално трябват европейски средства. Няма как общината сама да осигури това финансиране. Имаме подкрепа на общината, общинската администрация в град Севлиево. Към момента това, което съм поискал, преценил и не само аз, а и хората от селото в разговори с тях, нали, в разумни граници е осигурено. По отношение на инвестициите, които са в селото, едното е кравеферма, която е изцяло реновирана с европейски средства, създаден добри условия за туртоизглежда на животни. Другата голяма инвестиция, която се прави и продължава в село Горна Русица, това е фирмата, която произвежда така наречената течна салата, хумуса под различните му форми. Тези две основни фирми, които са подпомогнати от европейските програми, се отварят места. Казвам се Минка Андреева, от село Горна Русица. Не съм родена тук, родена съм на една местност Чакала, където се сливат двете реки Русица и Видима. Свързват ме много неща. Всичкото е до нагласа. Когато тръгнеш да правиш нещо, да го правиш с много мерак, много любов, с много желание и нещата просто се получават. Цеха от месопреработка, който не беше започвал въобще да работи, трансформирахме го в цех за хумус и работя с 12 души. Продуктите са 14 вида, защото едни вървят за износ, други са за тук. Нашия хумус е по израелска рецепта. За 7-8 държави изнасям. Вносът ме крепи в момента, на никого не е лесно. Но трябва да бъдем гъвкави. Не се плаша така, не се паникьосвам, но много пъти беше трудно. Стараем се, както се казва, до перфектност, но не можем да бъдем все пак човешки фактор. Ние българите сме такви. Абенче, дайте да обърнем тази палачинка, защо да сме се лоши. Нашия кмет обещаем на хората, че ще им направи курс за народни танци. И го направи. 80 и кусур човека ходят. Да не се надяват. Когато човек работи с жар, с внимание, получава се желание и да не се откъсват от корените си. Правят дарение на... Тук има един дом за хора с увреждания. Винаги на всеки празник. Кой ще ги уважи тези хора? На моите съседени им пожелавам най-вече да бъдат здрави, да бъдат бойни, че няма да се предадем и да чакат, както съм им обещала, подарявам им го този параклис. Той, което сме си казали с тях, ще го изпълним. Само да се държат, да бъдат здрави и бойни. В същото време фирмата, която стопанисва стопанството и се очакват отглеждането на кози. До тях са построени жилища за тези, които ще се грижат за животните. Изобщо е създадена организация и за животните, и за хората, които ще се грижат за тях. Заех се с тази задача, за да помогна на хората в селото да подобрим живота им.
самото село да придобие един по-хубав, по-приветлив вид и едно спокойно място за живеене. Има много деца в селото и едно от желанията ми да отговарям на техните изисквания. В смисъл и за децата, и за родителите, да има къде да излезят. Около сградата на бившето училище, където и аз като дете съм спортувал, съм играл футбол, там ще им изградя, обособя игрище, ще им направя врати. Та това е една от първите ми задачи. Децата трябва да играят. Другата задача, която искам и тая година читалище ми прави 100 години. Той е основан на 1900 година, носи името Васил Левски 1900. Различни фолклорни състави и различни творчески колективи са развивали дейност. В читалището има 4 колектива, женска фолклорна група, мъжка фолклорна група, която е единствената в Габровска област. Има рок група и курс за български народни хора, на който аз съм ръководител. Мога да кажа, че идват и желаещи да танцуват от съседните села Гъбени, Батошево, дори и от Севлиево идват. Това беше единственото ми обещание по време на предизборната кампания, защото знаех, че мога да го изпълня. За всичко друго трябва финанси, зависи не само от мен, а това можех и го направя. Имаме библиотека, която е може би над 10 000 заглавия. Искаме да направим ремонт на читалищната сграда, за да направим един празник на есен, както подобава за 100 години читалище в село Главнарица. Тук са се родили големия български художник, портретист Кольо Денчев, като най-известната негова картина, която се намира в Националната художествена галерия, е Паисий Хилендарски, която е и на марка отпечатана също и в учебниците на всички ученици. Другия наш известен съселянин, това е Петко Братинов, поет с национално значение, който е бил председател на творческия фонд на Съюза на българските писатели. Имаме намерение сента да поставим за плоча на фасадата на къща, да се знае, че тук е роден големия поет Петко Братинов, да оставим, нали, за поколенията. Съпругата ми е много заета, тя е икономист, си има много така задачи. Дори моята заетост в известен смисъл ви помага тя да се свърши работата, защото не винаги може и службата да се справи, вкъщи често работи. Така че по-добре да отсъствам, да съм някъде в селото да правя нещо. Мога да кажа, че селото върви добре. На жителите и на живеещи в село Горна Русица искам да пожелая здраве и късмет. И знаете, че заедно можем да надградим и да направим нашето село още по-хубаво място за живеене.